Двама са в болница, единият е в тежко състояние след катастрофа на автомагистрала Хемус. Происшествието станало 2 часа след полунощ на около километър след етап на връзка Шумен на магистралата в посока Варна. Съобщено било за преобърнат на пътното платно лек автомобил и друг, който се ударил в него. На място пристигнали екипи на полиция, пожарна и спешна помощ и установили, че на платното е обърнат лек автомобил с русенска регистрация. Водачът загубил контрол, ударил се в крайпътната мантия и се обърнал по таван в лентата за изпреварване. Ударен бил от пътуващия в същата лента водач на лек автомобил с варненска регистрация. Шофьорът на първия автомобил е откаран в шуменската болница в тежко състояние, а вторият е в болнично заведение във Варна с контузни рани в областта на главата. Магистралата остана затворена за няколко часа, докато течеше оглед. Движението вече е възстановено.